70. Десен 4 дълъг през превал. Веднага ляв 3 плюс дълъг вътре. И десен 4 дълъг късно. И ляв 3. И десен 3 плюс най-вътре. 60. Ляв 3 дълъг. 60. Ляв 33 късно. 80 през превал. Ляв 2 дълъг. И десен 3 плюс дълъг през превал. 30. Десен 3 минус. И ляв 3 минус вътре, дълъг вътре. Ляв 3 минус дълъг вътре. И десен 4, 4, 4 леко вътре. 60 през превал. И ляв 5, 200. Намали след превала десен 3 не вътре. И ляв 3 плюс. И десен 4 минус не вътре. И ляв 4 не вътре. 60. След табелата ляв 4, 30. Ляв 3 през превал. Веднага десен 2 дълъг не вътре. И ляв 4 през превал. И десен 4 дълъг. И ляв 4 къс не вътре. 120 през плато среда. 80 превал. Ляв 5, 100. След превала 40. Ляв 4 дълъг. 32 минус на оградата. И десен 2 дълъг. В 3 дълъг. В 2 минус дълъг на разклона. И ляв 2 минус. И десен 44 на превала прибери. 80. Десен 4 веднага ляв 4 дълъг. 50. Ляв 4 минус веднага десен 3 не вътре. Повтарям, ляв 4 минус веднага десен 3 не вътре. И ляв 4 през превал. 80 на ес през пад. Ляв 4 и десен 3 плюс. И ляв 4 дълъг превал среда. 80. Отвори за ляв 4 дълъг бабуна. 80 през превал. Ляв 3 веднага десен 3 плюс 4 през превал. 4 не вътре. 60. Ляв 3 веднага десен 33 късно. 40. На превала ляв 3 плюс дълъг 40. Намали за десен 1. В 3 плюс отваря. И ляв 4 дълъг през превал може фракция. 60. Ляв 4 не вътре, веднага десен 3 може фракция. 60. На превала десен 3 и ляв 3. И десен 4, 60. Фракция. Окей. Десен 5, 120 на превала дръж ляво. Ляв 4 лъже. 120 на ец. Ляв 4, 60. Десен 44 минус дълъг. И ляв 4 леко вътре 5. 80. Ляв 3 дълъг. Ляв 3 дълъг и десен 3 дълъг през превал. 60. Ляв 4 минус леко вътре, веднага десен 4 минус с внимание. 60. Десен 5 дълъг и ляв 4. 50 на ес. На превала ляв 43 дълъг. 80. Десен 4, 60. Отвори за десен 4, веднага ляв 4. 60 до превал. На платото 50. Десен 4. 120 до превал. 80. След превала ляв 3 с внимание. И десен 4. И ляв 3 дълъг леко вътре. 30. Десен 2 минус дълъг не вътре. И ляв 3 дълъг. 60. Ляв 43 дълъг. На превала десен 3 с внимание дълъг. И ляв 2. И десен 3 къс не вътре. 120. Десен 4 минус не вътре. И ляв 4 не вътре. 50. Десен 3 плюс дълъг. И ляв 4. 80. Отвори за десен 4 плюс дълъг. 100 на ес. Ляв 4 не вътре и десен 4 дълъг през превал. 40. Ляв 4 минус дълъг. 60. Отвори за десен 3 с внимание. И ляв 5. 80. Отвори за ляв 5. 80. Десен 5 и на превала ляв 5. 60.
Намали за десен 3 с внимание. 3 с внимание, 60. На разклона десен 2 минус. И ляв 3 дълъг отваря. Тона е с неравности. До ляв 3 веднага десен 3 с внимание. 60. Отвори за десен 3 минус. 80 на S. На знака десен 3 веднага ляв 3 минус, 3 минус. И десен 4 дълъг. И ляв 3 веднага десен 2 плюс 4. 40. Ляв 33 късно. 120. Превал. Ляв 4 дълъг веднага намали за десен 2 минус с внимание през мост. 30. Ляв 2 минус с внимание. И десен 43 дълъг не вътре. Веднага ляв 2 минус с внимание. 120. Десен 4 не вътре. 40. Ляв 3 дълъг. Веднага десен 2 може фракция. Веднага ляв 2 дълъг. Веднага десен обратен плюс не вътре широко. 30. Ляв 3 минус. 60. Намали за ляв обратен не вътре. И десен 3 много дълъг. Десен 3 много дълъг. На мантинелата ляв 22 минус. И десен 33 не вътре. 60. Десен 4 къс. 150. Намали за ляв 2 дълъг отваря. Намали за ляв 2 дълъг отваря. 50 на S. Ляв 2. И десен 3 дълъг през финал. На къщата 2 дълъг през мост.